върти опашката, мама идея. Къде върти опашката? Къде гледа? Гледа, погледни. Бая голяма мен. Има и малките видях. Виж малките шаха някъде обикарат. Отгоре. Виждаш ли? Да, фанахме ги това път. Не виждаш? Ага. Виждам едно. Все нещо, ма какво па се да... Опашката върти. Опашката. Какво ти показва това? Ще свърши, сходим още 4 минути. Вече едно малко. Няма да излезе горе в това. От две, бе. Малките ли? Две малки. Как бе, вижда? 1, 2, 3, 4. Чай да погледна. Пет, Чай ти шест, снимаш, по-ще го гледаш на спокойствие. Че тя са от такова. Скри се. Да, тук. Ама виж малките къде са тук. Откоре. Те са малки, те са едни малки, се не видят никакви да ги е в... Дай твоята камера да сложим на стойката, че ми свърши диск.